Преди 2-3 седмици направих клипче как да подготвите моралата, как да разфърляте семената, земята. Ето вече вижте, е покарала. Все още са бебенца, но те ще се разширят, ще запълнят всичките дупки. Елате с мене да видите. Вижте как хубаво става зелено. Днеска съм сложил тор, съм натурил и съм сложил хербицид за плевелите, за да мога да се бори с плевелите. След вече като покара тревата, се намалява драстично водата. Поливах я преди около 15 минути, 3 пъти на ден по 15 минути всичката всека зона. Сега се намаля само един път на ден 15 минути, защото вече семената са покълнали. Елате тук да видите колко хубаво е станало. Тук съм го окосил, вижте. Перфектно е, 2 седмици и половина, 3. И това е като цяло, приятели. Ако харесате какво правя, абонирайте се. До нови срещи. Довиждане.